Захардин отвори очи, погледна през прозореца, виждаше утреното слънце как изгрява, отвори прозореца, искаше да усети утренният въздух, да вкуси от неговият вкус. Погледът му се плъзна и това, което виждаше, виждаше онази голяма червена звезда. Продължи да я гледа. Искаше просто да й се наслади. Просто искаше да я докосне с поглед, да протегне ръка и да я погали. Звезда, която независимо от всичко, което трябваше да прави в последните 20 години, винаги я носеше в сърцето си. Звезда, която беше повече от всичко. Звезда, за която бе готов да умре. Минаха му много мисли, но знаеше, че трябва да излезне. Трябваше да отиде там, където сега го чакаха. Захардин напусна хотела, отправи се към звездата. Внимателно отборяваше разстоянието. Беше го правил много пъти и знаеше абсолютно точно то разстояние, което може да измине. Изчисляваше го във време, изчисляваше го в крачки, но мисълта му беше най-точният хронометър. Знаеше, че трябва да не се обръща назад, а да следва пътя, който сърцето му казваше. Измина разстоянието, което трябваше да направи, и зави за тъгала. Спря се за миг. Обърна се и видя една красива, усмихната жена, която преведе очи назад, надолу. Не искаше да се срещат погледите. Подаде му един малък пакет. Обърна се и зави зад ъгъла. Захардин продължи. Не трябваше да спира. Знаеше мястото, където трябва да отиде. Запъти се, но не спираше да брои крачките. Искаше да бъде сигурен този път, че ще стигне там в точния момент. Въздуха беше много по-различен. За мнозина по света това беше, може би, най-страшното място на планетата. По целия свят писаха какви ли не неща. Но Захардин продължаваше да върви. Чувстваше топлината в сърцето си. Отправяше се там, където трябваше да стигне. Стигна спирката. Инструкцията беше да изчака точно определен автобус в точно определено време. Погледна часовника. Пери поглед и видя автобуса бавно да се приближава. Качи се в автобуса.
седна на седалката, която трябваше да бъде свободна. Продължи да се вози. Беше много спокоен и различен. В същото време, колкото повече време минаваше в тази мисия, толкова повече осъзнаваше, че дори това да бъде неговата последна задача, смисълът на живота му щеше да бъде стигнал най-високият пик, най-високият връх, който може да изкачи един добър човек в живота си. Сложи пък. Пакета беше го сложил близко до сърцето си. Искаше да го чувства. Искаше да знае, че е постоянно него. Отбори спирките. И слезна. Продължи отново в посоката, която трябваше да се движи. Бореше преките улици. Предстоеше му отново да стигне до следващата точка. Зави. Видя, че го чака. Един много тъмен, черен автомобил с затъмнени стъкла. Вратата се отвори. Седалките бяха с много червена кожа. И нито за миг Захардин не се замисли. Качи се в колата, довери се на чувството си. Черният автомобил се движеше абсолютно спокойно. През цялото това време Захардин вярваше. Вярваше, че съдбата е на негова страна. Вярваше, че му предстои това, което едва ли щеше да се случи на някой друг в тази планета. Черният автомобил го отведе пред едни доста големи врати, които още приближавайки се с автомобила се започнаха да се отварят. И Захардин се озова зад тях. Не се замисляше дали трябва, дали има път назад. Знаеше, че този път е неговият път, в който не е важно каква е посоката. Важно е да продължава напред. Този път му отвориха вратата, показаха му пътя. Премина през много широки коридори. Никой не срещаше по пътя си. Но отиваше там, на онова място. На онова място, в което имаше смисъл. Имаше смисъл, защото това, което искаше и трябва да направи, му предстоеше. Озова се в една голяма стая, с една голяма маса и много-много тишина. Седна. Поднесоха му по техният обичай чай. Захардин знаеше, че не трябва да отпива от чая, докато не влезне домакинът. И в този момент се отвори вратата. Захардин
се изправи, погледна и направи онзи приветствен поздрав без никакво ръкостискане. Поздрав, който получи съответно същият. Знаеше, че има съвсем малко време. За хартин извади пакетът. Сложи го на масата. И тогава се срещнаха погледите на тези двама толкова различни мъже. Единият, най-мразаният мъж за целият Запад. Един обикновен, обикновен смел мъж, който бе решил да се отдаде на тази. Да се отдаде живота за нещото, което има смисъл. Мъжете се погледнаха. Помежду им имаше онази искреност, топлина, всеотдайност, загриженост. Захардин почувства колко много топлина навлиза в него, колко много енергия, колко много заряд. Това беше най-невероятната среща в живота му. Погледите им бяха вперени един в друг. Тогава двамата мъже заедно докоснаха пакета, сложиха си ръката една въз друга. И тогава Захардин чу това, което искаше, за това, което цял живот беше мечтал да чуе. Ръката седеше върху неговата. И тогава устните прошепнаха: отиди и го направи. Не го прави само за едните. Направи го този път заради целият свят. Не ги дели хората, не ги кори. Направи го. Това е нещото, което толкова дълго ние пазихме. Нещото, което искаха да ни отнемат. Нещото, заради което ни обявиха. Война. И сега е в твоите ръце. И е само едно. Пази го. После погледи се срещнаха и чу последните думи. Прави това, което чувства сърцето. Ръцете им се отдалечиха. Захардин отново прибра пакета. Излезна по същия начин, толкова скромно, тихо. Този път го чакаше съвсем друга кола. Невзрачна. Обикновена. Успешно. Thank you.
това, което чувстваш. Чувствай и ще успееш. Захардин се отправи. Предстоеше му най-трудното пътуване. Вярваше, ще го направи. Имаше смисъл. Толкова много смисъл, че дори не искаше някой след него да знае кой го е направил, защо го е направил и кой е бил човекът, решил да спаси човечеството.